за спасение, не за молитва за исцеление в момент. После ще се молим за исцеление. Имаше един брат отзад също дигна ръка. Ако има някой, който оставил Господа Исуса и иска да се върне при Бога, днес е денят на твоето обръщение. Имаш покана от Бога. Върни се обратно. Блудният син да се върне при баща си, блудната дъщеря да се върне при баща си. В името на Исус се молиме. Дигни ръка да видим ли друг такъв човек, който иска да се върне при Бога, оставил си Бога по някакъв начин в грях, в разочарования, проблеми, но искаш да се върнеш при Бога. Дигни ръка да те видя. Има ли такъв човек? Ако има такъв, чакай още няколко секунди. Вие сте двете сестри, така ли? И вие ли сте за това или за друго сте? За друго. Добре, значи тези двете сестри. Нека да кажем слава на Бога. Две души си, ама важното е да им обърнем внимание. Вие искате да приемете Исус за ваш Господ и Спасител или искате да се върнете при Него? Да се върнете. Или за първи път имате. А вие? Искате да го приемете Исус Христос за ваш личен Спасител и Господ. Е това е. Преминаване от тъмнина в светлина. От смърт в живот. Слава на Бога! Нека пляскаме на Господ. Искам да ви кажа, ако имате подарък, две книжки тайни. Че чува си от книжките. Ето тези двете сестри. Това са книжки, които трябва да ги четете няколко пъти, да се молите с молитвите вътре. И чакайте да видят една испански. Испански книги им даде добре. Ето са испански. Вижте това. Ами те са на испански направихме, ще направим на други езици. Нищо. Вие испански, ако разбирате. Добре, нека да се помолиме. Затворете си очите сега. Насочете лицете си към тях. Това е толкова важно, колкото раждането на едно бебе. Раждането на едно бебе на този свят, а това е раждане на бебе в Божието царство. Кажете, Боже, прости на мене грешната. Всичките ми грехове. Бунта и неверието. Прости ми. Спаси душата ми. Днес приемам Исус Христос за мой Спасител и за мой Господ. Господи Исусе, смили се за мене. Спаси ме. Ти си Божия Син. Ти си единственият път към Бога. Ти умря за моите грехове. И възкръсна от смъртта. Дай ми вечен живот. И ме направи Божие дете. Напиши името ми в книгата на живота. В името на Исус се моля. Боже, да бъдеш мой баща и аз да бъда твой дете. Благодаря ти. Отдавам ти слава. Амин. И сега молитвата, която е с вяра, спасява човека и преминава от смъртта в живот. Нека пляскаме на Бога. И сега, както обичайно, давам три съвета. Номер едно, може да си отворите очите, номер едно, за съжаление нямаме нов завет, не можахме да вземе, но е нужно новия завет да го имате поне от Библията, всеки ден да изучавате Библията. Второ, всеки ден да се молите на Бога в името на Исус. Значи само в името на Исус, няма друго име, няма друг последен. Всеки ден молитва в името на Исус. И трето, да се намерите църква, вие откъде сте? А се направи. Ето ви църква, ето запознайте се с пастир, ако не го познавате. А така. И това са, нека да го кажем още един път. Библията, молитвата, църквата. Библията, молитвата, църквата. Слава на Бога, нека пляскаме на Господа.
Поздравете ги, сестрите, заповядайте.